стигне тази игра с затвора. Много ютубери може да сте виждали да сте играли, така че нека да започваме. Така, тук какво имаме? Лъжицата. Така, отваряме килима. Ето, сега можем да почваме да копаеме. Обувка, супер. Така, копаеме. Аз съм гледал също ютубери да играят. Още едно нещо намерих. Трябва да намеря 5 неща. Това ми пише горе. Още едно нещо. Така. Нека да продължим. Още едно. Сега ще ги събереме. Ето го и последното. Така. За хартии. Така. Слагаме 5 неща. Тук прибираме лопатата. Знам, че трябва да се вземе тук и да се сложи ето тук. Още един път се взима и се слага ето тук. Така, сега килима го таковаме. Така, вратата се опитваме. Така, той идва. Ето го. Бам. Взима ги и 16 до 32 може да са такова. Айде да. Ето. Колко е? 25. Добре, става. Взимаме хартиите. Това е някакъв си език там. Мога да трейдвам различни неща. Вода мога да трейдвам за 5. Взимаме водата. Така. Нещо друго можем ли? Гиричка за 50 рап не ми трябва. Така. Тиган някакъв. За 40. Така да бегам. 10 секунди идва. Така. Всичко е наред. Стоиме се тук в келията. Така ще се върна. 2 минути имаме. Окей. Взимаме лъжицата. Отваряме това. И отиваме да копаем. Така. Между другото, хора, не мисля, че това видео ще е толкова дълго, защото нямам много батерия на телефона, така че ще има втора част със сигурност. Реклама. Съжалявам, хора, ще има реклами. Съжалявам, не мога още да има реклами за това. Има такива откази. Добре, така. След минута и 20 секунди. На минус 1 метър сме. Такова. Мога макс 5 неща да събера. Чакай. Добре. Така, той още малко ще покупа. Ще купа, докато не стигне. Когато тръгне да става 30 секунди, ще спра. 10 парички за нещо. На мен ми е пълна чантата. Така. Изправяме се. Така. Ще върнем това. Ще оставим това. Ще вземем това. Ето так. Отново ги слагаме тук 5 неща и чакаме да дойде. Така. Знам, че ще е много кратко видео, но имам 11%. Сори, така че ще бъде доста кратко видео. И другия път ще играем повече, защото ще имам повече батерия. Реално, като стигнем 5%, ще трябва да се спирам. Добре, така. Взимай ги, братне. Така. Взимай ги. Колко е това? 23. Може ли? Така, 27.
За 27 става ли? Пак реклама има, сори. Съжалявам. Така. Трябва да изчакаме. Съжалявам за рекламите, но така се случва. Пак има. Айде де, няма ли да спрат те с реклама? За 27. Даваме ги. Thank you. А по-голямо ли? Това вече. Чипс. Ще го взема чипса. Само за енергията. По-голяма раница. За 50. Давай. Колко 10 вече може. Тук сме си добре. За 5 парички плюс 30 секунди можеш. Може такива оферти. Чао, така. Взимаме лъжицата, отваряме това и почваме да правим. Обувка. Готов да. Още една обувка. Още един бутуш. Така. Пистолет ли е това, лад? Хора, съжалявам, но мисля след малко да спирам. Знам, че от миналото видео... Руби купче. А то считам. Добре, така отивам нагоре. Към би се да го такова. И тук да взема нещо. И да ги сложа тук. Готово. Така. Хора, имам 10%, така че хора, това ще е за днес. Съжалявам за краткото видео, но другия път ви обещавам, че ще има повече. Тази игра ще е на няколко части, така че до другия път. Чао!